Светя от кмета на община Смолен, господин Данчо Киряков, който помоли за извинение поради служебно ангажимент. Искам да благодаря за прекрасното изпълнение на ученическото основно училище и да пожелая много здраве и успех. Искам да изкажа специална благодарност за професионалното изпълнение на ученическото средното музикално училище. Да им пожелая много творчески успех. Искам да се уверя, че добре дошли в широк лъка всички кутерски състави, които бяха поканени. Три, Сушица, Стория, Клина, Бъбене, Варвара. В средно музикално училище село Широка Лъка за народно пеене и народни инструменти е създадено на 1 септември 1971 година. За почти 30-те си години, в които съществува, е обучавало много ученици от цялата страна. Почти 890 ученици вече са получили дипломи. Инструментите, по които се обучават нашите ученици, са гайда, гадулка, кавал, тамбура и, разбира се, народно пеене. От 1999-2000 година новата специалност в училището е български народни танци. Макар създадено в Родопите, училището обединява музиканти от цялата страна. В нашето училище се учат от всички фолклорни области, разбира се, със съответните инструменти. Имаме ученици от Шопския край, от Тракия, от Добруджа. Много ученици имаме от Благоевградския район, Гоце Делчев, Симитли, които изключително много добре се реализират в художествените състави на училището. Това, което е уникално за нашето училище, че от ученическата скамейка нашите деца започват своята творческа реализация в художествените състави. В представителния хор, оркестъра, танцовия състав, разбира се, и в тамбурашкия състав. Уникалното също е, че преподавателите са бивши възпитаници на училището, които след завършване на Академията за музикално и танцово изкуство в Пловдив отново са се върнали и са тръгнали по пътя на педагогическата специалност. Статистиката показва, че през последните години 83% от нашите възпитаници се реализират в сферата на фолклора. Тоест продължават обучението си в Академията за музикално и танцово изкуство, а тези, които не стават студенти, разбира се, продължават в различните фолклорни формации, ансамбли и други.